ali, je? Първата цифра в случая 18, аз държа на 5 кубача. Влиза в 18-ти бокс, наклонена, играя срещу 17-ти бокс. За всеки манш влизате в бокса, който пише под манша. Първия. И после при смяната влизате за този, който е с наклонена. Маншовете ще бъдат 8 минути. По 16 минути. Смяната се извършва на 8 минути. Казвам, слушайте ме внимателно, много от вас не знаят. Казвам смяна, сменяте се. Не се чака, няма почивка и почвате да играете. Ако съперника ви в момента, в който аз кажа смяна, това ти има. Да, валя снимамка, да и тогава. Почивките между маншовете ще бъдат 4 или 5 минути. Толкова време имате. 5 минути. Които трябва да си им правите и протоколите, смисъл там да. Всичките да си запишете и рисувате. В края на манш вадите скоркартата. Вадите химикала, който има всеки от вас. Виждам, че павката го е събрал в баджа, дръжте го там, за да не го търсите после. Пишете брой риби под всеки манш и точки съответно. Победа с повече брой риби си пишете 3 точки. Равен с уловени риби си пишете 2 точки. Равен с 0 риби си пишете 1 точка. Загуба 0 точки. Има ли нещо неясно? Добре. И задължително подпис на противника. Много важно. Ако някъде нещо объркате, някой ще се случи нещо да обърка и да напише грешно, и противника е съгласен, подпис на противника задължително и отзад, и на състезателя отзад, на този манш отзад се разписвайте просто. Така, във връзка с правилата. С ръце под кеповете не се пипа. Релизъра не е задължителен. Но откачането става само с покер или с пръсти, пипайки само пуката или примамката, без да пипате рибата. Ако рибата ви докосне ръката, мятайки с кепа, не се брои. А човека, срещу който играете, може да има претенции и ще бъде прав. Three, two, one, start!
перника. Празно. Че така, увели? Слабо е. Слава работа. Гане, но. Ти видиш какво ми отдал? Одеш Люкчо, другия брат Александров, покажи се малко. Боянчето, Боянчето, който вече не лови много на често риб. Йорк Самосинев, летачите тук, както казва Петко Лескарчев. Ето носиш. То не е ясно къде. Ако не е саш пълна кола, с пълна мърдина. Да. Но, не. Да видим то. Чувай, Жук, Чувай, Люб, Чувай. Удължението е 6 топ.
сега чао от нас, ще се включим после пак. Така, не знам как ги виждаш цели ви да минава. Една? Пастъпно дъждаваш. Ако на Будено, да прати ми има една. Да, има една сега. Не, не. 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 Не,